мафия. Окей. Камера, екшън. Здравейте, аз съм Катрин. Здравейте, аз съм Ивето и вие гледате Биц Батъл номер 4. Бъдете добри с комшиите си. Ако ви се случи нещо лошо, те ще дават интервю за вас по телевизията. Какво правите там, изроди? Крещеше бабата на изродите, които там правеха нещо. Шеф разказва тъп вид на подчинените. Всички се заливат от угоднически смях, само един седи с каменно изражение. Шеф го пита. Не го ли разбра? Разбрах, но напускам. Добре. Проучване показва, че ритник в топките бил по-силен от родилните болки. Е, как така? Ами от жена може да чуеш да си направим още едно, докато мъж няма ти каже, ела ме ритни в топките пак. Сутринта така ми се спеше, че взех и спих едно силно кафе. И сега как е? Пак ми се спи, ма по-енергично някак. Скъпи, ще ми купиш ли телефон за рождения ден? А той е другия, дето го имаш. Е, той ще ми купи таблет. Доктор към пациента. С това лекарство отново ще спите по цяла нощ. През колко време трябва да го вземам? През един час. Отдеве жената вика. Не съм готвила, хапни нещо от хладилника. Отхапах от един кремвир, ще усети вкус на месо. Па, като ме нагледах, налегнаха едни съмнения. Дали пък не е имало някакви трудова злополука в цеха за кремвирши? Той вид е по-скоро гаден, отколкото смешен. Какво е софтуер? Частта от компютъра, по която псуваш. А какво е хардуер? Частта от компютъра, която риташ. Ти си. Фирма е изобретила нов електронен презерватив. С какво е по-различен? Питали журналистите на рекламно представяне. Може да говори, ако се скъса. И какво казва? Да ви е живо и здраво! Тая сутрин, като се събудих и си казах, що да не отида на фитнес? И не отидох. Байстамат електротехник с 30 годишен стаж, даже жена си не хваща с две гради едно... Влиза един мъж в секшоп, гледа на това куколка и пита, кога е произведена? Януари 2015, отговаря продавачът. О, кози рок не! Бабо, аз съм гей. Какво е това, бабе? Тези дет не ядат месо ли? Не, това значи, че спя с мъже. А, добре, защото месо трябва да си яде. Чули ли бъде? Не. Кафе, цигара, пепелник, книга, телефон. Човек ще си помисли, че отивам на пикника не в кенефа. Мъж се бъчи гол по тук. Мъж се... Че гол пред огледалото, поглежда си чепа и казва: още 5 см повече щях да съм цар. От хола се обажда жена му. Още 5 см по-малко щеше си царица. Как се нарича жена, която консумира вредни храни? Това трябва да запомниш. За теб е. Жулиета. Не е смешно. На жените вегани всеки месец им идва томатен сок. Най-кофти в работата са последните 7 часа, когато си изпил кафето и чакаш да си тръгнеш. Туалетните чинии също ги очаква много изненади покрай Коледа и новогодишните празници. Освен омръзналите им до втръсване задници, им предстои да видят много нови лица. Пияница пребил полицай и звъни на 112 в полицията. Те вдигат и той казва: ало, това 112 ли е? Те му отговорили: да. И той ми казва, е, вече 111. Жената, къде ходиш цял ден? Какво прави? Той, играх шах. Тя, защо миришеш на ракия? Той, е, на шах ли да мириша? Имате ли боксови ръкавици? Не.
Имате ли шапка за плуване? Не. Имате ли кънки? Не, госпожо, ние продаваме алкохол. Тогава дайте ми една бутилка вино, но Бог ми е свидетел, че исках да спортувам. Тя, ще дойдеш ли вкъщи до вечера да ми преинсталираш Windows-а? Ама ти тук що си купи лаптопа, не трябва преинсталация. Ти тъп ли си или не разбираш от намеци? Ти не можеш да си преинсталираш Windows-а, пък аз съм бил тъпя. Ау, Жоре! Гледах ти клипа с матери в YouTube. Страхотане! Ти къде си? Травматологията! Що бе? Щото жена ми го е гледала. Модератор пазарува в магазина. Два банана, едно е сейст, Фиди. Ао, момче, май си необвързан. Ами тя, госпожо, как разбрахте? Много си грозен. Лекар на визитация при пациент. Как сте? Като маймуна. Как така? Роднините постоянно ми носят банани, портокали, плодове разни. Къде го ши това пълто? В Париж. Това далеко ли е от търговище? 2299 км. Глей, какво са... Забутано пък, как шият? Седял с един полицай в училищен двор. Минала една учителка и попитала. Дете ли чакате? Не, от бирата ми е корема. Господине, работа в екип не значи да дойдете сам тук. Чакай. Това е началото.